Уважаеми зрители, днес ще поговорим за автостопа. И, естествено, новата ми книга "Пътеводител на добрия стопаджия", която сам продуцирах и издадох тази година. Златни съвети от моите 25 години стаж в автостопаджийството. Да, някои от вас ме помнят. Аз съм този демон с дигнат палец, покрай когото сте профучавали лете и зиме. Аз съм този интересен събеседник, с когото сте разговаряли в топлия си автомобил. Книгата. В нея съм събрал есенцията за стопирането. От самото начало, как трябва да се облечете. Винаги се обличайте с крещящи дрехи, за да може да предизвикате погледа на вашият евентуален шофьор. Подбирайте добре локацията. Естествено, че никой не би ви спрял, ако се движи с 200 км в скоростната отсечка. В автостопа съществува ред. First come, first serve. Всеки дошъл след вас трябва да застане съответно след вас пред взора на шофьорите и съответно да бъде обслужен след вас. Естествено, мъжът трябва да е кавалер, но с някои от моите съвети може да победите и нежния пол. Стойката, небрежно протегнатата ръка, с елегантно стърчащ палец, изражението ви, което казва: "Аз съм интересен и приятен събеседник, весел, но не и досаден." Има две причини да ви спират. Едната е да ги чуете и видите, да се покажат, а другата е да ви чуят и видят, да попият от вашия адвенчър. Първата ви задача при качване е да разгадаете с кой тип си имате работа. Очевиден казус. Тъмни дрехи, интровертна натура, тъмни мисли, може би метал, хеви метал, извън системата, против всякакви ограничения, без съвест, привърженик на порока, кара бясно и изпреварва на завоите. Добрият стопаджия не трябва да разочарова своя водач. Трябва да му влезе под кожата, да го предразположи и да му покаже, че не е сбъркал и е качил свой. Братче, аз си павам малко музикант, така и... Знаеш кое ми е любимото парче? Sex Pistols, братче, Sex Pistols! По принцип, по-към хипарията бия, да е. И... Това, Stones, братче, Zeppelin на Stones. Pleased to meet you, the Devils, the sympathy for the Devil. Дявола, братче, дявола, това е истината. The Devil. А ти иначе на къде си тръгнал? Отивам на сватба. На сватба с Черно. Кой на сватба с Черно, бе?